Здравейте, България има нужда от спасение. България има нужда от развитие, има нужда от това българите, българските граждани, всички наши контакти в страната и в чужбина да бъдат мобилизирани за това страната ни да преодолее кризата, да тръгне напред и да започне да изгражда живота за своите граждани. За мен е много важно това да се случи с помощта на всички. Тези, които живеят в България, тези българи, тези наши сънародници, които живеят в чужбина. Кой друг най-много ще помогне на страната ни, ако не нашите сънародници в чужбина? Кой друг най-много милее за своите семейства, за своите родни места, ако не сънародниците ни в чужбина? Ние трябва да им дадем възможност те да се включат в всички усилия по спасяването на страната. Ние трябва да им дадем възможност да могат да инвестират, да отварят малки предприятия в България, средни предприятия в България, да използват своите връзки и контакти, за това България да върви напред. Ние трябва да направим така, че българите в чужбина да се чувстват част от българската общност, да може да се използва изцяло техния потенциал и заедно с българите, които живеят в България, да бъдем една общност, да се почувстваме една общност и да можем да докажем, че страната ни може. Това означава да намерим собствения път за развитие на страната. Това означава да намерим обединението, да намерим националния интерес, националния приоритет и тогава заедно всички, които сме в всички българи, които са в чужбина, тези, които сме в България, да можем да направим така, че страната ни да върви напред и да постига това, което постигат най-умните, най-способните и най-кадърните хора.